Здравейте хора, аз съм Galbi in the Games и днес ще играем Minecraft. Ще се опитаме да намерим селото и ще се опитаме да не ни убият стрелците, защото ще бъде малко трудно да стигнем до селото, нали? Или можем просто да заобиколиме, да не пъкваме баш пред стрелците, защото за сега нямам нищо, както виждате, защото съм на оцеляване. И чакам малко да ни зареди. Готово. Така, да видим на къде бях тръгнал. Мисля, че насъм. Да. Така. Доде стигнем. Всъщност, сега се потопя да видя как е отдолу. Еха. Много е яко отдолу от водата. Така, сега ще трябва да изляза, защото... Само да не... Така... А, ето го. От тук виждам замъка на стрелците. Ще се опитаме да ги заобиколим. Така, имаме си перо и сурово пилешко. Ето ги стрелците. А! Ето и се от... Тук виждам те. Да, ще можем да ги заобиколим. Така. И ето го селото на селяните. Така. Както виждате, това е ферма. Ето имаме си пазител. Ето един селянин. Та, сега ще си строим къща. Добре, но сега трябва да засвоя една от къщите, защото доде си не правя своя, ще бъде малко трудно. Да видим тая. Не. Хора, да знаете, що Диан 27 сега ще прави клип на Деят Ефект. И ако... Да, и ако той се чува, да знаете, що той е до мен и прави клип. Така. Здравейте, пиче, аз съм Диан 27 и днеска ще играме Деят Ефект 2. Стигнахме малко по-напред в миналия епизод, но сега се върнахме, защото имаше един проблем, който трябваше да го оправя на Deat Effect. Да, на Deat Effect 2. Ако се чуете кой е до мен, това е Galbi in the Game. Той снима на Minecraft. На Minecraft. Аз ще снимам на Deat Effect. Така. Сега отивам за дърва, но не, още не съм си намерил всъщност къща. Добре. В тази бяхме или не? В тази не сме. Тук има само лего. Си оправихме вече и това. Не изстреля така автоматично. Ами тази? А, не, в тази бяхме.
почна да се стъминя. И това не е добре, хора. Добре, да видим. Не е добре, че съм къпан с ус. С какво? С ус? С ус, да. Я да видим тая. Няма премигла. И тая не е толкова добра. Внимание. Не ме е страх от теб. От теб не ме е страх. От теб не ме е страх. От теб не ме е страх. Просто ще ги си ще върнете. Стой, жена, стой, жена. Аз си я стоиш. Така. Да, ние пак сме си с мода. Какво? Обаче инсталирах пак много много пак сме си нещата. Не, бихме. Тук е пишем. Айде, отваряме си темата. Той не да така. А я да видим тая къща. Внимание, ще стрелям. Всички да залягам. Аз мисля... Братле, гай. Аз не виждам нищо, особено само след линките, дед светят. 17 лева. 17 лева. Ние сме още първи, бе. Аз на Майнкрафт... Още не съм направил един левел. Да. Не знам къде ходи. Пач тук, ако пътне, ако пътне, ако изкочи от некъде. Браво, ако. Така. Та сега май, оп. Тамо, тъкно щеше да каже, ми сега май трябва да биеме зомбаци. И ето го и, зомби, ето го и зомбито. Аз тук ги ритъм, ги правя нещо това. Той, аз се бия с зомбита, бе. Слушал ли си за Майнкрафт деят? Слушал ли си за Майнкрафт, тя удобна като деят? О не, о не, о не, не мога да убия зомбитата, много са, много са. Що е, брат, аз тук ги правим на машини. И в Майнкрафт ги правим на машини. Така че... Да ударим камбаната и всички да залягаме долу в къщите си. Всички да влизаме в къщите си бързо, моментално. Що е, брат? Да. Много са. Да се пазат. Защото аз съм хайпа тук играя. Дет, ефектите две, хайпа е истински. Да. Добре, ето го и зомбито, както... Те са две! Добре, хора. Така. Това е малко тъпо да говорим в клиповете си. Смисъл. Не мога да разберем какво става. Но, и да е тази. О не, о не, о не, о не, о не, о не. Добре, приятели, отивам за другите слушалки и мисля, че няма да имам толкова хубава звук. Отивам за другите слушалки. О не, убиха ме! Убиха ме! Много красиво. Направо. Ушите ни ще гърмят от все къде. По дяволите не съм цикнал за пазване на инвентар. Време. Защо бе? Защо не съм цъкнал запазване на инвентар? Не си отцъкнал? Ми май да. Добре, ще активирам читовете. Запазване на инвентар, да, ето. Така. Сега мога ли да разбера на къде бях тръгнал? И къде се намира селото? Добре, тръгвам насам, хора. О, не! Не трябваше във водата да идвам, не трябваше... Не трябваше да влизам във водата, хора!
Ох, дяволите, Крипър гръмна. Да. Добре. Добре, приятели, установихме нещата. Направо не Да, сега вече тези зомбите ще се газят жестоко. Тук са ни всичките лепани. Аз обаче ще избера лука. Така. После. Това така тъжна музика, брат. Взимаме резачката. О! Какво трябва да го взима? О, не! Бонус. Стори. Помогни ми, чуваче. Браво. Next mission. Започваме с мисията. Майко, ушите ми направо шигурки. Добре. Така. Майко, са ето тук си набавих тегали, хора, дървата, както виждате. Готови ли сте? Сега готов, лягам. Готов, ушите ми. Добре. Сега лягам да заспя. Тук мисля, че стигнахме. Yes, какво е? Айде. Айде. Какво стана, бе? Защо ме уби? Добре, той защо ме уби? Самота, факт няма да викаш, брат. Майко! Майко! Та добре, тук мисля хора да си направя къщата. Разбирам вече какво става. Няма да е много голяма. Разбирам вече какво става. Да, това съм знам. Та така. Майко, ето тук трябва да започна да редя, а това трябва да го щупя. Аз чух, че някой идва.
Та малко да понамалим, що направо. Не чувам какво става. Така, сега отиваме за дърва, пичаги. Аз отивам за... Аз отивам за... Въщени. Взимам топ пистолет и почвам всички четвърната. Така. Взимам пиштака и правям... Само да не няма нашествие, защото аз не съм подготвен. Готов съм. Влизам с гръмба. Стой, бе! Стой, бе! Картата я слагаме тук. Това тук. Добре. Трябва ли още дърва? Тук дойдохме. Вече имаме 13 дървета. Дънър от дъп. Ого, привет, машинки. Привет. Сега ще унищожим. Та, така. Трябва ми нещо да се хилна. Сега имаме 15, 16, 17 дървета. 18. Чакайте, тук няма ли нещо. 19. Няма ли нещо, тук да се хилне. Добре, 20. Вече имаме 20 дървета, така. Пре! Айде, врата. Отваряй се. Така. Добре, просто стима тежко. Затваряме. И там не знам. Та така, хора. Сега трябва да оправим къщата. Това го израви. Така. Добре, имаме вече 48 дърва. Я изчакай. Да, така по-става, 64. Здравейте, пичове. Здравейте, здравейте, пичове. Съм Диан 27, това до мен е Галабин Леген. Здрасти. На Майнкрафт. Аз ще снимам на... на Dead Effect 2. Което той е клип, ако ми се не получи, няма да снимам. Да, да, както е си. Добре. Стигнахме някъде тук. Тези дърва мисля, че ще стигнат. Добре, сега не знам какво тук трябва. Това е. Така, ще останем с 24 дърва. Така. Малко е тъпо, така някой като говори, примерно. Двама да говорят. Да.
Трябваше да снимам по-отделно. Така. Сега слагам... Добре, нещо не мога да разбера тук. Окей, как да го взема Така. сапа? Така. О, не. Не тук. Не трябваше тук да го слагам. Така. Та, добре. Сега да видим арбалет с какво трябва да го направим. Да, това направо се пръска. Това гледам като съм цена думба, бе. И яко е. Но това бе, сега съм се напил, бе. Така. Тук да направим малко прозорци. А, това на банка, верно. Форд, мислите ли или аз нещо? А, добре. Да, та тук се получи добре, хора. Не знам тук какво трябва да направя. Така. Параме тия. Шкафчета тежко. Трябва да направим и покрива. Така. Добре, това какво? Да, то мичко е. Та, добре, ти за какво излезе, бе? За какво, бе? За какво, бе? Та, ето ги дървата. Така. Вече имаме 6 дърва. Добре, сега предварително ще отида да ударя камбаната, защото не искам селените ми да умрат. Както виждате, ето едно зомби. Напомня ми Там, хора, има много зомбита. Тук има някакво сърце. Добре ли си? Добре, тук ми среща хубаво. Пак и това банка, бе? А, това се инфектирам. Разбирам, бе. Добре, успях да ударя камбаната. Добре, аз предлагам да ида да се снима малко. Не знам какво става. Thank you.
Добре, така. Значи аз оставам на едно. Май. Мисля, че ще оставя на едно кръв. Вентилатори ги спират. Да, добре. Не ми мъркай! Ти не разбирам. Така. Добре, сега мисля, че ми включи на другата папа. Нали това? Добре. Трябва да изглежда. Вижте, сега ми отключи на долната врата. Трябва да отидем бързо. Добре, това трябва да го строшим. Добре, тук бяхме. Или не бяхме. Добре. Сега излизам от моята къща. Но първо ще направя така. Не мога да направя съндък. Излизам и ще отида в някоя къща, за да мога да заспя. Така. Дано да не няма зомбита. О, тук има доста от тези меса. Абе, защо ми се струва, дечи? Защо ми се струва, защото няма... Дечи и няма селени вече. Тези зомбите да не са ги убили. Резорбе. Трябва да се бие с тебе, бе. Има ли селени? Селяни има ли, бе? О, да. Ето един. Един селен. А в тази къща има ли някой?
Добър, сега ще те Тренираме убия. го. Айде, бачка! Добре, убихте. Та. Добре, печаги, това беше всичко от мен. Дано клипа да ви е харесал. Ако е така, ударете по един лайк. Ако клипа не ви е харесал, можете да цъкнете дизлайк. Та. Та. Довиждане.